Здрасти! Ако си мъж, подмени това видео. Ще си говорим само за женски неща. Благодаря ти. И след като вече сме само жени, здравейте, прекрасни мои момичета! Останете до края на видеото, за да разберете как да се възползвате от 20% отстъпка за това, за което ще ви разкажа сега. Първо искам да ви се представя. Аз съм Мирослава и се занимавам повече от 10 години с грим, а вече съм и сертифициран гримьор. Направих дигитален наръчник за грим, за да откриете най-добрата версия на себе си и да спрете да се чудите в огледалото, що за бога този грим не се получава върху моето лице. Умръзнало ми е да гледам как в социалните мрежи се показват някакви хакове за грим, които не работят изобщо и само ви карат да се чувствате, че просто вие не можете да ги приложите върху лицето си. Не, те не работят. В моя наръчник съм ви подготвила техники за всеки един тип лице и кожа и правилните продукти за тях, за да не се налага да давате стотици левове за продукти, които няма да използвате. Наръчникът ми е дигитален за момента, което означава взимаш го, започваш да четеш. Няма доставки, няма губене на време, започваш сега. А с промокод TikTok20 се възползвате от 20% отстъпка. Отворете линка в описанието ми, за да разберете повече и да се възползвате още сега.